Здравейте и добре дошли в Дерби зона. Това е, както обичам да се изразявам, само вашата зона за Спартак и Черно море. Епизодът вече е под номер 17. Той е Нетко Петров, аз съм Добри Атанасов и Нетко Петров по традиция трябва да представи нашия гост. Кой е той, Нетко? Първо, здравейте, уважаеми привърженици на Черно море и Спартак. За мен е много лесно да представям подобни гости, когато идват в нашото студио, тъй като това е един футболист, който е израснал в школата на Спартак, а след това е част от най-успешния отбор на Спартак в историята. Казвам най-успешния, за да не обидя някои поколения футболисти на Спартак. Този отбор между 82 и 84 година, знаете, стана трети в А група, игра финал за Купата на България и стигна до втори кръг в европейски клубен турнир. Нещо, което и до сега не е подобрено. Този футболист до мен има основна заслуга Спартак да се класира за този втори кръг, тъй като в предния матч вкара победния гол срещу турския Мерсин на вече бившия Юрий Гагарин. И във втория кръг в този турнир, тогава беше купа носител на национални купи, Спартак срещна Манчестър Юнайтед. И до сега Спартак се остава единствения наш клуб, който е играл официални мачове с този европейски грант. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя Пламен Казаков. Добре дошъл, господин Казаков, в нашото студио. Благодаря. Добре заварили. Пожелавам успех на вашето предаване, да сте живи и здрави, да продължавате да поддържате нивото в футбола. И да го дигнем малко. Да, то малко трябва да надградим, ама как се чувствате иначе вие? Как сте? Благодаря. Няма да се оплакваме. За сега мърдам. Това е мой израз. Това е моя реплика. Често редовно ви виждаме на стадиона, гледате така мачове от трибуните, много по-различно, нали? Когато не сте на терена, а трябва да бъдете на трибуните. Абсолютно верно. Посещавам мачови, когато мога, и то с удоволствие искам да наблюдавам как се развиват събитията. Това е нормално. То не се развиват много добре. Ние след малко ще говорим за това как се развиват събитията в Спартак Варна. И към двамата сега естествено, че започваме с загубата на Спартак Варна при гостуването на ЦСК. Загуба с 0-5. Така, вашия прочит на този матч. Първо, така Нетко също го вкараме сега в разговора. Какво видя от Спартак в този двубой? Най-общо нищо. Много е неприятно да се коментират такива мачи на варненски отбор, когато очевидно си бил надигран. Без значение, че си надигран от отбора, който според мен играе най-добрия футбол в последно време. До преди няколко предавания добри казах, че това е Арда, но сега вече като се замисля от няколко кръга насам, ЦСКА бележи голям подем в игрово отношение най-вече, а пък това игрово отношение е подплатено и с резултати. Така че мисля, че в този матч ЦСКА беше прекалено силен за Спартак и наблюдавахме само един отбор на терена. Матчът свърши на практика много бързо в началото на второто по време с тези бързи два гола. И те три в общини така на 8 минути мисля, че паднаха. Така, да, много бързо свърши. Неприятното е, че след това цифровото изражение на бъбна. Добре, към господин Казаков, очаквате ли такъв развой на матча, такова представяне от Спартак Варна? Естествено, през призмата и на проблемите, които се стовариха на главите на футболистите и треньори, и персонал и така нататък. Дали съм очаквал? В интерес на истината чак такъв резултат не съм очаквал. Предположих, че може да има спад в играта на Спартак, поради доста проблеми и контузени състезатели и, доколкото разбирам, и разни неуредици, но тежка е загубата и на никой не му е приятно да загуби с такъв резултат. Не, че не се е случвало, може би ще се случва и пак, но аз искам да поздравя всички в Спартак, момчетата най-вече, че с гордо вдигнати глави доизкарват сезона и се борят мъжки. Сега има и такива мачове, в които не можеш да покажеш пълните си възможности. Грешки, но това не е моя работа да оценявам работа там. Има си треньори, има си хора, които това е работата. Искам да ги поздравя от цялото си сърце за доблестта, която показват на терена. Чисто спортно, технически така да погледнем върху този мач, Нетко, като се абстрахираме от проблемите, макар че те вървят ръка за ръка от доста време насам. Усети ли колко много проблеми имаше Спартак по десния фланг на своята защита? Нормално, там нямаше човек,
който е типичен десен халфбек. Знаеш, отсъстваха Диан Лозев и Ивей Мееш. Този, който беше преквалифициран на такъв, хареса ли ти? Сега, той не му е там мястото, първото, което е, но нямаше и друг избор треньора, тъй като има. Радослав Димитров. Да. Той тотално е отписан за черк на тази пролет, след като не поиска да се разтромни договора и не прие условията на ръководството, отпадна тотално от състава и най-голямото постижение, ако попълни групата за даден матч съвсем формално, тъй като след няколко дни официално ще се раздели. Аз не мисля, че са му предложили удължаване на договора. Предполагам, че въобще не са му предложили да се разтрогне договора. Да се разтрогне, да. Да се разделят двете страни, но така, той не е бил доволен от това, което са му предложили и в резултат на неговото решение последва такова пък на ръководството да не играе за Спартак тази пролет, така че на практика не мога да окорим бразилския футболист, че беше преквалифициран там, тъй като все някой трябваше да играе. Аз мислех, че и Штраус може да помогне, но то пък Стоев беше наказан, Ангел Грънчев контузен, нямаше друг централен лечник, Саша Цветков влезе да оформи тройката в защита, така че все някой трябваше да бъде поставен отдясно, но като се получи този дисбаланс в състава, това се отрази и върху представянето на Спартак. Негативно. Аз лично, между другото, да си призная, господин Казаков, съм очуден, че Шанде точно беше преквалифициран на такава възлова позиция в подобна система с трима централни защитници да играеш халфбек, при условие, че така нямаш как да кажа, потенциала на защитник, принципно, защото това е един офанзивен футболист, който играе основно като крило. Той не може да играе дори и зад като атакуващ полузащитник зад нападателя. То се вижда, че най-добре играе, когато играе като външен халф, но няма тези навици като защитник, за да бъде преквалифициран. От тази гледна точка съм изненадан. Дори си мислех, че така може би очаквах по-скоро треньора да подходи малко по-различно, да сложи, да речем, един измежду Виктор Митев и Пак Конате на фланга, независимо сега, че и двамата обичат да играят с ляв крак. Според вас, как намирате това решение на Киров точно бразилеца да дърпне назад? В край на грешата треньора има думата. Аз няма какво да коментирам. Тая система, формация, както и да го наречем, с трима има си специфика. Заради това би трябвало да се използват футболисти, които най-добре се тежат на местата. И това наистина аз няма какво да коментирам на треньора работата и решението му, той може би е продиктовано от негови виждания. Разбира се, от моментното състояние на футболисти, което има. Аз нямам поглед върху всички футболисти, как се готвят, кой е най-полезен къде. То е така, по принцип, футбол е за колектива, за отбора и който в момента треньора прецени, че е най-добре да изпълнява различна роля в отбора, би трябвало да я изпълнява на 100%. Като не може, вече треньора взема решение какво да направи, как да смени формация или да смени футболиста и така нататък. Това са теми, които всички ги обсъждат, но в край на крещата резултата показва, че е имало грешки и че нещо не е правилно като хората. Футбол е колективна игра, но така и към двамата един и същи въпрос. Футболист, който бихте отличили в този двубой от състава на Спартак Варна, въпреки че като цяло всички се обединяваме около това мнение, че играта на Спартак въобще не се получи. Това беше може би един от най-слабите мачове на Спартак от началото на сезона. Не говоря само за резултата. Като резултат, да, там е ясно. Но все пак, ако трябва някой да отличите. Само допълня Шанде, че той в много неподходящ момент игра на този пост. Играеш такъв мач срещу много силен противник. Ако беше някой по-нормален противник от по-долните етажи на класирането, нямаш толкова да се забележи отсъствието, мисля, на Ивей на Диан Лозев. Нямаш късмет това, че може просто в този мач да бъде поставен там, където не му е мястото. Иначе при 5-0 добре, малко ми е неудобно да отличавам футболист. Да, кратък и ясен. Към вас, господин Казаков. Аз също се придържам към това мнение, макар че мога да кажа в процес на целогодишната работа, че някои футболисти израснаха, други малко понижиха форма, което е абсолютно нормално. Мен добро впечатление, преди съм изразял мнение, за това малко момче от Португалия, че тръгна малко по-колебливо, но и то не му се даваше шанс много, за да тръгне по-стабилно. Аз просто коментирам каквото съм видял и сега и Бауренски са труди. Грънчев направи добри мачи, като го няма се вижда, че нещо куца в защитата. Нашето момче, капитана, също
Виктор Митев. Да, Виктор Митев. Така че не мога да кажа, че момчета не са се старали. Напротив, пак казвам, поздравявам ги за мъжеството. Накрая явно нещо се пропуква и се получават такива резултати. Нека да обърнем внимание на временното класиране във втората четворка. ЦСКА 59 точки, Ботев 53 матч по-малко, Спартак 48, Беро 46 с матч по-малко. Сега като се върна назад Нетко и още преди да почнат плейофите във втората четворка, ние какви прогнози давахме тук, баражи, работи, чак ме е срам да си го помислям и двамата до голяма степен така влязохме в руслото на това, което показваха футболистите на Спартак Варна. Повярвахме, че наистина е възможно да се играе бараж и някак си като че ли забравихме за големите финансови проблеми, които съпътстват клуба и които няма как в един момент, особено към края на сезона, да не дадат своето отражение. В общи линии можем да кажем, че има тотално разминаване между клуб и отбор. Това е причината. Сега отбора на Спартак, аз не знам, долу вече спрях да ги следя в последната група какво се случва, но Спартак се оказва, че точно заради тези проблеми, не заради потенциала на футболистите, единственият отбор в плейофите, който не е взел и точката до сега. Аз не мисля, че сме станали за срам с тебе и с нашите гости, които сме имали, тъй като сме коментирали това, което се случва към момента. А към момента, допреди няколко кръга, Спартак има шансове да се бори за участие в бараж. Дори по едно време, преди месец-два, имаше и шансове за първата четворка. Така че на базата на това, което се случва, ние правим коментара всяка седмица. А сега си прав, че да го кажем така, Спартак натрупа една добра инерция от миналото лято, след оттеглянето на не по документи на собственика на клуба и продължи да върви по тази инерция. Започна много добре пролета, също по инерция и някъде постепенно вече, мисля някъде при победата в Пловдив над Локомотив и после над Ботев Враца в Варна, някъде тогава според мен вече тази инерция приключи и нещата започнаха да излизат от контрол в съблекалнята. Като се изпусне съблекалнята, нищо добро не чака един отбор, така че те 5 поредни загуби, между другото, станаха. 5 поредни загуби са закономерно отражение, както казва ти, на случващото се в клуба. И да минем към следващия двубой, то какво да коментираме, то всичко вече се доиграва като първенство, специално за Спартак Варна. Матч срещу Ботев в неделя от 17 часа. Това на практика ще бъде последния домакински матч за Спартак Варна. Към господин Казаков, какво очаквате от този двубой? Разбира се, с уговорката, че няма как да знаем какво състояние Ботев ще влезе в този матч, тъй като това предаване го правим преди да знаем изхода на двубоя между Берое и Ботев Пловдив. По принцип, Ботев Пловдив винаги са били един от водещите клубове в България с добра школа, добри футболисти, големи футболисти, мога да кажа. Да не изброявам всички имена. И в миналото, и сега имат добри футболисти. Спартак почти винаги е играл много успешно, също има добра история, специално с Ботев Пловдив. И се надявам да стане хубав матч, защото в края на крещата не вярвам Спартак, нашите момчета, да преклонят глава. Така ли не, че ще играят за своята чест и за удоволствието от играта, така предполагам. Дано да стане такъв хубав матч и ние да се насладим на добри изпълнения. Все пак последен матч е на собствен терен. Публиката предполагам, че ще напълни стадиона. Спартак това са добри предположения. Винаги е имал подкрепата на своите запалянковци и всичко да е канализирано и в една добра посока. И да подкрепят, както винаги, любимия си отбор. Това мога да кажа. Пожелавам им успех, разбира се. Няма значение дали имат шанс за нещо, за друго. Най-големият шанс да изпитат удоволствие от футбола и да са здрави и щастливи. Нетко, ти по какъв начин очакваш голяма част от футболистите на Спартак Варна да се вземат довиждане с феновете, защото на практика това ще стане в този матч? Някой направо с Богом. Да, някой. Да. По-правилно се изрази от мен. Да. С Богом, макар че не се знаете. 2-3 години има момчета, които са и по-млади.
ще бъдат все още в добра възраст, може да се върнат. Така е, да. Колелото се върти, нищо не се знае. Какво да ти кажа, добре? Много трудна Какво ситуация. добре? Как? Много трудна ситуация. Се надявам като последен матч за сезона във Варна да опитат да се съберат футболистите като за последно, да стиснат зъби, да излязат на терена и да направят всичко по силите си, да го изиграят матча на високо ниво, доколкото им позволяват моментните възможности и защо не да се опитат и да спечелят, тъй като, както каза господин Казаков, Спартак играе успешно срещу Ботев, който между другото също не е в прекрасно състояние. В нещо подобно се случва и там, каквото става Спартак. И доскоро Спартак беше в една добра серия. Знаеш, при няколко дена тя беше прекъсната в Пловдив с една драматична загуба, но въпреки това един приятен футбол играе съперника на Спартак, тъй като Спартак обича да играе срещу такива отбори, които обичат да се надиграват, играят отворен футбол, техничен, атакуваш. Няма нищо по-хубаво от това да стане един приятен за окото мач. Така, много липсва, между другото, един футболист, който за мен странно от много сезони има такива периоди, в които по 4-5 мача го няма. Говоря за Ивей Ромеш. Очакваш ли ти поне в този матч да се завърне и той да си каже с Богом с публиката? Поне в този матч, много мачове станаха с тая пета, нали? Коментирахме, че не е приятно сега тази контузия, но едва ли някой очаквал пък, че се вика почти всички мачове до края на сезона, той ги пропуска. Така както обясняват, тя е някаква хронична болка, която изисква почивка. А той няма време за почивка, но така му бе дадена. Що му казваш ти, че вече колко 4 мача не играе поредни. Така че няма да се знам, ако не играе до края на сезона. Но пък ако е в по-добро състояние, тъй като проблема е такъв, че всеки един момент може да отшуми, като нищо може да получи игрови минути и да си каже довиждане, както казваш, с публиката. Вашето мнение, господин Казаков, за Ивей Ромеш като цяло, доста време така имате възможност от години да го наблюдавате. На мен това, което ми прави впечатление, че много се натрупаха тези негови отсъствия всеки един сезон по няколко мача. На какво го отдавате това? И може ли да се търси и друга връзка, в смисъл, че да не е доволен, че така, от финансово естество нещата не стоят добре, не си получават редовно заплатите. Това са съвсем нормално латиноамерикански номера, така да ги кажем. И това е най-нормалното нещо, да не бива никой да му се сърди, дори да е така. Дори да е така. Какво да кажа? Той е футболист, той свърши добра работа за Спартак Варна. Бърз, техничен футболист, много положителни мачове направи. Сега дали е контузен или не, аз не мога да кажа, но при положение, че е контузен, няма какво да му се сърдим. В края на краищата... И да не е пак. Сега, да не е пак. Друго вече опира до самия него. В край на краищата всеки човек усеща най-добре за себе си, кое е правилно и кое не е правилно. Решенията си може да ги вземе само той, никой друг. Желанието на публиката и на всички нас е да го видим на терена. Да, определено той дава разликата. Защото това е богатство да имаш такъв бърз рязък футболист в отбора си и да допринася с играта си, за отбора да печели. Разбира се, но пак казвам, контузиите са в спорта специално нещо ужасно, така че не го пожелавам на никой спортист, не само футболист, да има тежки и такива. Аз също съм минал през такъв период. Много добре знам за какво става въпрос, независимо дали съм имал желание да играя. Желание винаги е имало, но когато физическото състояние не позволява, просто няма как и е много болезнено, не само физически, ами и психически. Така че, ако е паднал и психически, много трудно човек може да се дигне от трудностите, не само на терена, извън него въобще. Така че пожелавам на всички да го видим, защото може би ще допринесе с нещо и се надяваме да остане, нали, за в бъдеще в клуба. Само да допълня, да ти допълня мисълта, като каза, че може и да не е доволен от това, че клуба не е изряден към него. В днешно време знаеш добре, че не е както преди арбитраж да има на всеки полусезон. Когато един клуб е неизряден към футболист и наредбата позволява той да се търси правата по съдебен път, пуска се молбата в БФС, на другия ден става свободен агент и на по-късен етап се получава заработените пари. Така че ако Ивей е бил недоволен от ръководство и наредбата е на негова страна, до сега отдавна се беше тръгнал, така че изключвам той да симулира.
Аз не съм казал, че симулира, аз просто Или коментираме ситуацията, защото каквото и да е сега, дали е контузен, като сте налегнали такива и финансови проблеми, в крайна сметка, както и господин Казаков каза, всеки решава за себе си, никой няма право да ги съди. Никой няма право да ги съди момчетата. Добре, така, отиваме вече към... вече ме мръдна да говоря на тази тема. Айде лиценза, Нетко, обобщи, моля се, давай, обобщавай, какво се случва вече, че... Аз ли? Да. То е много лесно това. Да. Задаваш ми много лесен въпрос, риторичен бих казал. Утре на обяд или в ранните световни часове се очакват добри новини на Спартак според моята информация. Добрата новина каква е? Да спечели обжалването и да получи лиценз. Да го кажа по-кратко и ясно. Това кой го казва? Това го казва човек от висшия етаж на клуба. Колко висше? Най-висше, но не най-висше. Под него. Добре, каква е твоята информация? Защо се стигна до отказ за лиценз? Аз още в деня, в който излезе тази информация, успях да се добера до моя такава, че има много неправилно окомплектована документация, подадена от страна на клуба, ама изключително неправилно, че дори и да са покрити задълженията, то от тая документация по този начин подадена абсолютно нищо не става ясно. Да, документална, даже техническа грешка е нарече Иван Кирилов, изпълнителният директор. Те хора, които са полали документите, обаче не знам кои са в клуба. Ами сега това ми е следващия въпрос. Съмнявам се, че той обаче под негов надзор става всичко и под надзора и контрола най-вече на Панайот Кискинов. Така че те, които са полвали, какво са объркали, не е ясно, но дано да се поправят в срок грешката, тъй като Спартак Варна заслужава да тръгне да продължи правилния път в футболно отношение. Да, документална е грешката, прав си. Документална. Ама ни само гадаем, дали съм прав. От няколко източника официално от клуба излезе. Първо Иван Кирилов. Аз вече не знам на кое да вярвам, Нетко. Разбираш, аз просто имам мои други източници, които не са вътре в клуба. От тях разбирам за какво става въпрос. Сега дали наистина абсолютно е така, както аз го казвам, както аз съм получил тази информация, сега не мога на 100% да го твърдя, но... Аз се получих същата от Иван Кирилов. Аз не съм получил от него. Няма значение, значи са сходни двете информации, препокриват се. И Иван, що му каза за техническа грешка, ти получаваш нещо подобно от твоите източници, значи е така. Третия вариант, който пак от друг източник, задължение към Томаш Христо Колев, бащата и Кирякос. Което за мен е смешна работа, тъй като ако има такива задължения, те бяха още септември миналата година и Спартак отдавна трябва да ги е покрил. Дали ги е покрил? При положение, че те от септември не са част от Спартак, Томаш и бащата от началото на месеца, Кирякос от края и толкова месеца чака да не ги покрие, сам сещаш, че не се роби. Добре, господин Казаков, при вас тази новина дойде ли като гръм от ясно небе и то непосредствено така преди мача на Спартак Варна срещу тима на Бероя, което определено повлия върху представянето на футболистите още повече, според мен. То не само за мен, то за всички е гръм от ясно небе. Обаче аз няма да коментирам въобще действията на ръководството. Затова е ръководство да може да се справя с проблемите в клуба, който ръководят. Нашето, като председател и на ветераните, и желанието на всички бивши футболисти, професионални говоря, ветерани, е на Спартак Варна да бъде стабилен и ние да продължаваме да се гордем, че сме били част от историята на този клуб. В край на краищата, всеки клуб, предполагаме, има финансови затруднения и всякакви други затруднения. Затова всички заедно, клуба е клуб, когато всички заедно работят в една посока. Ако има разминаване, това вече не е в полза на клуба. Явно трябва да се изчистват проблемите и така. Не може да чакаме слънце, вятър да оправят нещата. Всички хора, които са ангажирани, би трябвало с достатъчно разум и умение да продължат да развиват клуба, тая дейност, тя е по-специфична, за радост на хората. Така и за бъдещите поколения, най-вече. Значи аз това, което така в годините се убеждавам, за мен администрацията в Спартак Варна от няколко години не работи.
Това е положението, без значение колко хора се сменят в нея. Мога да се подкрепя, защото аз съм човек, който обича да се базира на факти и затова не могат да ме съборят, колкото да ме плюят и хейтят и така нататък, но нещата си имат своята предистория. Спомняте си, че когато Спартак Варна се върна в А група, какви драми имаше първо с критикиране на футболисти. Сега не искам да се връщам отново за кои имена става въпрос и по колко месеца се чакаха. Спартак влиза втори път в А група, започват се пак драмите, пак някакви неуредици, пак не са в час, как се картекират тези футболисти, през какви инстанции трябва да се мине, а именно, че трябва да се мине през миграция първо, че трябва да се мине през ДАНС после, че трябва да се мине през външно посолство, през външно и накрая стигне до посолство. Нали? Просто тук нещо във веригата някъде се къса, не съм много в час. Не може подобни футболисти, като ганаеца, който го няма Гидеона Клова, като бразилеца, да ги чакаш ти по 8-9 месеца, хората износват деца през това време. Това просто е смешно. И не да ми се обяснява, че едно било нигериеци, там и африканеци, така нататък да се картотекира, друго е да се картотекира футболист, който е извън Европейския съюз, примерно не е от Африка, защото това за мен са смешни неща. Идваме с един Колако Джонсън. Значи пак някакво разминаване тук тотално. Отиваш в Япония, връщате, отиваш да си вземеш там свидетелство съдимост, после връщате някакъв друг документ си забравил. Ама той не го е забравил. Ти трябва да му кажеш, че трябва да го вземе. Ма ти не знаеш ли трябва да го вземе, защото явно не си в час, какво трябва да вземе. Нали? Всичките тези неща просто лека по лека през годините се натрупват, за да дойде момента, в който всичко е ясно, лицензът е точен, няма да има проблеми, малки детайли, тук разминаване, там разминаване, лиценз няма. Това ме кара да си мисля, че просто няма, как да кажа, има тотално разминаване между това, което показва специално тази година отбора, това, което показват футболистите и това, което прави клуба. За мен в клуба в момента се работи чисто аматьорски. Тотално разминаване. Тотално. Аз нямам дълго обяснение. Нека ти, ако имаш нещо така да добавиш и да кажеш, примерно, че не съм прав, защото вече хората спряха да вярват. Кое е истина, кое е лъжа, малки детайли, големи проблеми. Това става. Не, че не се прав, те факти го показват. Нямам идея на кои хора се доверяват в Спартак. Те са анонимни. Поне за обществеността, футболната общественост във Варна, но явно не се вършат по най-добрия начин работата. Обаче лошото е, че те, които са на върха в пирамидата, двамата директори в момента, те трябва да ги контролират, те трябва да изискват от тях и ако е в тях вината, те трябва да се поемат отговорността. Но на този етап едно относително мълчание, една деликатност се запазва по темата, може би, защото се надяват всичко да е наред. Ама, защото мисля пък само в тях е вината. Аз само да те питам... нали контролират отгоре? Ето сега, примерно, правя един паралел. Отивам в Черно море, там са 5 души в администрацията. Всеки си знае за какво отговаря. Има си счетоводител. Отиваш в Спартак, кой е счетоводител? Защото това са и финансови неща, които също трябва да бъдат подадени към Българския футболен съюз, към лицензионната комисия, към УЕФА. Кой го прави това нещо? Това е сигурно, който беше на фирмата на собственика на клуба. Значи... Аз така знам, ако има някой нов назначен. Значи, според мен не знам, малко по-особени са нещата тогава, когато се подава подобна документация към лицензионна комисия, към Българския футболен съюз. Нали? Не искам да ги опреквам хората, но явно не са достатъчно запознати. Аз отделно знам и съм се интересувал, дето нищо не разбирам и съжалявам, че трябва да се занимавам с проблеми, които просто не са в моя ресор. Моята работа е да взема микрофона, да бъда диктор и да коментирам мачове, друго не мога. Но съм се интересувал и знам, че от Българския футболен съюз ежегодно организират семинар, където обясняват от А през Б до Я какво трябва да се направи, какви документи трябва да бъдат внесени всяка година в лицензионната комисия, и това е за хора, които не знаят как точно се прави това. За това е този семинар. Явно никой от Спартак Варна не е присъствал на този семинар, малко да се образува. Кажете нещо, господин. Ще ги пращат вече редовно от тук нататък. Аз мога да кажа много работи. Ама кажете ги, ние това предаване, аз винаги казвам, ние сме се събрали за да говорим истина. Ние ако говорим тук бля и всеки се притеснява да каже какво мисли, трябва да каже пускам кепенците и приключваме 17-ти епизод. Това е положението. Сега, аз също съм играл в чужбина. Ти абсолютно прав си, че всичко би трябвало да е изрядно, за да няма проблеми. Обаче навлизат вече толкова много нови неща, че може би не може да се хванат всичките изцяло, и затова абсолютно прав си, че би трябвало да има човек, който да познава закони, новите тенденции, много критики. Това е което се изисква ние на всяка федерация или съюз или така нататък. И
това създава тези усложнения. Може би непознаване на материята или недостатъчно дооглеждане на правила и така нататък. Аз бих ви поправил, не може би, а просто непознаване на материята за мен е това нещо. Когато се случва толкова пъти, през вече за толкова години, това означава, че и още от самото начало Павлин Николов не е бил заобиколен с хора, които са в час. Така се го обяснявам аз. Аз казах начало. Той дава парите, но той трябва да има екип, още тогава говоря, който наистина да си разбира от работа и да няма такива пропуски, защото подобни неща, Спартак Варна, ако тръгнем да направим една дисекция на нещата, които се случваха специално и по отношение към текиране на футболисти, трябва да ви кажа, че ще съгласите с мен, че няма друг в България, който да държи рекорд това отношение. По 8-9 месеца не мога да критикираш един футболист. Това е срам. Това е срам, когато се повтаря няколко пъти. Аз казах моето мнение. В край крещата, който плаща, който най-вече, той би трябвало да поръчва и музиката. Това са шаблони, такива разни деци говорим. Сега няма да съдя човека. Напротив, да му благодарим, че толкова неща направи за... Визирам Павлин Николов. Да. Това даже моя апел е точно такъв. Нека да седнат всички тези хора. Аз не съм в нещата... Не, няма да седнат. Аз според мен, като гледам и само апелираме тук, седнете, станете, няма сядане, няма ставане. Не виждам как ще правя. На Спартак нищо да я коментирам, защото нямам право. Така е. Защо да нямате право? Ви се даде достатъчно на клуба, защо да нямате право? Ви дори като привърженик в момента сте в правото си изразите мнението, защо да не го изразявате? Аз имам ли право да го изразявам? Той също има право, така че... Така е, но би трябвало да е покрито. Моето право е много по-малко от вашето. Това право би трябвало да е покрито. Нали така? Съвсем друго е, между другото, като си имаш дом, да си го наредиш както искаш. Но аз не съм в момента в този дом. Става въпрос за професионалния футбол и така нататък, за отбора. Пак казвам, апела ми към всички е, даже гледам вече и фракции за палянковците, 2-3, това също нещо... Не е вашето. Едно време го нямаше това. Не е вашето, да. Ние едно време знаехме кой къде сяда на стадиона, кой сектор и имаше някаква симбиоза. Сега също привържениците си подкрепят отбора. Сега ръководителите какво правят? Казах, това е въпрос към тях. Аз може да имам мнение, но нямам право нито да ги съдя, нито да ние просто излагаме факти, ние не ги съдим. Просто излагаме факти. Моето най-голямо желание е да седнат, които са хората, които се занимават с този бизнес, да се разберат и да видят по какъв начин самия клуб да съществува и да продължава напред. Да. Това е, което мога да кажа. Нетко, ти да добавиш последно. Защото говорите за сядане, те са седнали вече, според последните информации. Водят са преговори с Павлин Николов да издържа клуба. Кой ги води тия преговори? Само това те питам. Добре, не е ли смешно малко това нещо Иван Кирилов да води преговори с Павлин Николов, при условие, че знаем, че Иван Кирилов е човек на Павлин Николов? Каза, че се водят преговори. Това ми е странно, разбираш ли? Кой ги води? Може в тези преговори да участват и представители на феновете. Аз няма да се очудя, тъй като знаеш, че в последните месеци имат основна роля така при някои... А Балачев води ли също тези преговори? Нямам идея, каза, водят се преговори. Не, съмняваме, там нещата са приключили с тази жалба. Сам виждаш, 8 месеца отлагат са дела, и адвоката не се яви, и този, който е подал жалбата. Много е тромала нашата система, там нещата не вярвам да станат. Така че на този етап това може да се приеме относително като някаква новина и в близките ни се очаква да видим дали ще поднови издръжката си, по какъв начин ще я поднови и с колко. Какъв бюджет ще я поднови. Добре. Сега друга алтернатива няма. Минаваме към рубриката 2 в 1, обаче този път ще бъде. Тя е Фенът говори в пакет с Къде си ти сега? Един много любопитен бивш футболист и юноша на Спартак Варна Геннадий Луго участва в нея. Срещу мен е най-добрият латино-танцор сред футболистите и най-добрият футболист сред латино-танцорите. Прав ли съм, Геннадий Луго? Здравей! Здравейте на всички. Прав ли съм? Има ли нещо вярно в това, което казвам? Да, и стара да обогатявам даже и по-добър да ставам. Понеже много пъти се говори наистина, че си много добър латино-танцор, откъде тръгна тази страст към латино-танците, да кажеш няколко думи? Страст ми, не знам. Като пораснах малко, когато се върнах назад към корените си, знаеш, баща ми е кубинец. Танцува се доста там, почнах и аз да танцувам и препознах тези дейности за мен.
И между другото, и като професионален футболист съчетаваше и танците ли, защото аз там малко ми бяга това нещо, да споделиш, участваше ли в състезания? Състезания не, но ходих доста в тези среди, доста приятно място, препоръчвам на всички, които искат да разтоварват или да се прекарват времето, вадите от тази среда и те вкара съвсем друга, където не си обременен и само се забавляваш. Като говорим за среда, в много хубава среда те хващам сега. Много книги зад гърба ти, кажи къде се намираме, ако се почестват така доста приятели на футбол и се чудят какво става с Геннадий Лугов, къде е той? Ами да, имам удоволствие да домакинствам на това интервю в библиотеката на професионалната гимназия по текстил и модерен дизайн Варна. В момента съм вече учител тук от няколко месеца след футбола. Малко се лутах, докато успях да намеря това поприще и също съм много щастлив. Сега като се замисля, знаеш ли какво установявам? Че ти си може би третия футболист, който участва така в нашата рубрика в Дерби зона и третия, който е и учител по физическо. Сега само ще ти ги изборя другите. Единия го знаеш, обаче първо започнахме с Владо Мирчев. Значи и той е учител по физическо. След това Румен Николов, твоя приятел, накрая ще стане дума и за него. И сега ти откъде това влечение? Аз и него го питах, как така пък тръгнахте така повечето футболисти да се насочите към ново поприще, преподаватели по физическо в училището? Ами, аз никога не съм вярвал, че някой ден ще съм така институция, ще съм учител, но след като цял живот се занимавал с спорт под една или друга форма, нали, без значение какво ниво, Владо играл на много високо ниво, Румен на по-ниско, нали, аз на по-ниско, но искаш да останеш в спорта по някакъв начин. И да си учител, да даваш спорта на децата е един друг начин, в който може да участваш в този спорт. Не пряко, не си ти главно да с лице както на стадиона, но да даваш тази любов и това плам към спорта в децата и да му различните разновидности. Не е само спорта физическо да скачаш, да бягаш, самия поглед върху спорта, който може да дадем на по-младите е нещо прекрасно. И аз имам възможност тук да се уча от доста преподаватели, това е друга среда, ти познаваш спортните среди. Учители, където уча доста педагогически неща от тях. Нашия колектив е избран за колектив на годината, учителския състав, което за мен е страхотна среда и наистина мисля, че си намерих мястото, където да продължавам да се развивам. При тия думи със сигурност директор на училището ще трябва да те почерпи. Надявам се. След това интервю. Значи за по-малките привърженици на футбола, сега по-големите те познават и такива като мен, ти си достатъчно познат в футболните среди. За по-малките разкажи откъде тръгна, ти си юноша на Спартак Варна, какво се случи с теб, през кои отбори премина, за да те намерим сега и в това училище, в тази готина библиотека. Ами за по-малките не съм с най-така, както колегата по физкултура Владо Мирчев играл в Шампионската лига. Юноша съм на Спартак Варна, в хубави години на Спартак Варна бях юноша с силни футболисти, силен отбор в А група. Изброй някой от тях. Ами от варненски футболисти Боян Илиев, Генко Славов, Дидо Дончев, Радо Тодоров, Чечи, сигурно ще пропусна някой. Да. Така че спри да не се уби. Да, ще убия някой. Моралес, Стойко Сакалев, отбор, който беше добър отбор в А група. Иван Славков беше президент, Чувко Великов. Но тогава бяха юноши в мъжкия отбор, нали, като най-малък, само се учих от тях. После имаха по-така трудни периоди за клуба. Ти следиш по-изкъсо и знаеш. Също бях част от отбора под някакви форми за някакви периоди. В тези тъмни или мъгливи, не знам коя дума повече подхожда. И двете подхождат. Да. И имах късмета за мене, като дете Спартаклия, израснал в юноша на Спартак, да съм и отново част, когато отбора се завърна в професионалния футбол през В група, Б група до А група. Остави страхотни впечатления. Да, вече бях в залеза, така го нарека, в моята спортна професионална кариера. Но за юноша на Спартак, дете, което е мечтало да играе в първи отбор, първо да завари отбора там с такива футболисти, след това да е част в периоди, когато и фалира отбора, и други собственици, два Спартака, и след това да е част и като футболист в завръщането отново в този вид на отбора, за мен лично
е страхотно и бъдва на някаква мечта. Въпреки, че нали, всеки има различни мечти, някой си мечтае там за Запада, аз съм в родния клуб, играл във всички тези периоди. Знаем, че играе в Черноморец Балчик, където също остави така доста добри впечатления. Сега последно да кажеш къде си? Сега съм в Септември Тервел. Спечелихме промоция за Б група преди няколко дена. И многоточие. И очакваме, тук вече трябва да поканиш нашия президент. Или треньора, те ще могат да кажат какво предстои. Но там сме събрани за теб много познати лица. Сещал си ги много пъти. Румен го няма там. Той остана по-назаде, да му го кажеш. Да. И не знаем какво предстои. Със сигурност нашия отбор е най-добрия в групата, в В група. А вече за по-нагоре има си други хора да преценят дали може да си мерим силите с тях или да оставим от това ниво. Предстои сега до края на месеца да се вземат тези решения. И като казваш за Румен, имате си закачка, аз все като се замисля, той все като си тръгне от някой отбор, отбора като че ли после прогресира много. Не като значи, че ли. Ето сега и Черно море взеха и купа, нали, след него съответно взеха и бронз, взеха и сребро. След това Спартак, кога беше той в трета лига, отбора се качи във втора лига без него. Като замина. Да, продължава за септември. Да, септември, ето Аксаков бележи доста добри резултати. Искам палци от момчета от Шумен сега, надявам се Румен, ако са махне да продължат да си бъднат, те имат желание за промоция. Балчик, когато той замина, влязахме веднага. Добър футболист, добро момче, но ако отбора иска да се класира... Добре, Гена, кажи ми, откъде е тази закачка между двамата? Той в интервюто, което правих с него, той също участваше в същата рубрика, сподели, че двамата сте като братя, че така изключително много се уважавате. Кога пък се сближихте толкова? Един от Спартак Варна, другия от Черно море. Къде се намерихте, къде се сприятелихте във времето? Не. Румен е юноша в Спартак Варна. Окей, това почти играе в... Да, когато аз започна да тренирам съвсем малък. Той вече беше там малко преди мен, няколко месеца записал и от съвсем малки. И като квартали близо, израснали сме, буквално сме израснали, дори когато е бил в Черно море, в Германия, в Ангола, той обиколи света. Винаги сме били близки и сме приятели. Когато си говорим помежду си, дори наскоро пак си говорихме, откъде се познаем, от колко назаре, винаги мога ръща на него и е доста мил и жена му и децата, доста сме близки. Но пред хората обичаме това лице на приятелство да показваме, където уж не се разбираме много, но Румен е много добро момче. Ако трябва някаква услуга, не му звъни, няма да я свърши, но е много добро. Да, и друг въпрос е, че така откакто приключи с професионалната си кариера като футболист Румен Николов, някак си повече така им прилича на краля слънце, обича да се появява, винаги да е под прожекторите. Беше много скромно, такова тихо момче. Какъвто си и ти в момента? Аз няколко пъти му казвам, при него кризата на средната възраст малко избърза. Иска там тикток си някакви неща да се случват с него, ама той намира негов начин да бъде в медийното пространство. Гледам, качва си постоянно голове, колко гола, как, но винаги мачове срещу мене, така няма клипчета от тези мачове, няма голове, не знам, сигурно няма оператор или голове. Геннади, да се върнем пак към теб. Аз още така от началните ти години в Спартак Варна ти казах, че съм много впечатлен от твоите бедра. Виж, че бедра на това момче. Искам да ти кажа, че така само сега се сещам на първо четене за един футболист, който така ме впечатли с много сериозни бедра. Със сигурност си го чувал. Той беше футболист на Спартак Варна и се казваше и продължава да се казва Абдула Декунле. Него, между другото, като го питаха, къде ги правиш към тия бедра, защото аз също много обичам да спортувам. Постоянно тичам и се гледам така да надграждам по отношение на бедрата. И той ми вика, вие в България всички вика бяга наравно, а при нас вика ние бяга само нагоре. Така че в този смисъл, ако трябва да посъветваш така и други и зрители, които искат да сложат тая маса и този релеф на бедрата си, как да тренират? Как го правиш? Нямам представа какво го посъветвам. Сега ще ми кажеш, че е ген. Смятам, че е точно ген. Има и други там специалности, където треньори по кондиционни треньори, те могат да кажат малко повече. При мен си е просто ген. Нищо не съм правил за... Посещаваш ли често мачове на Спартак Варна, както се раздели с клуба? И ако не, защо? Ако да,
Пак защо? Да. Посещавам и ги подкрепям. Смятам, че сега съм вече от юноша, през футболист от третата страна, най-лесната, като фен. Само мога да съдя, въпреки че не го правя, гледам отстрани. Посещавам, винаги ще остана привърженик и фен на Спартак, ще им стискам палци и желая най-доброто. Виждаме, че сега, че са много спорни времена и години за отбора. Аз пак много се радвам и благодаря на футболистите и на техните семейства, понеже имам, познавам с някой от тях и знам, че им е доста трудно, но те все пак намират начин, сили да защитават емблемата на Спартак Варна. Къде заради своите имена, които са на гърба, къде заради емблемата, но правят доста момчетата и радвам се, че в момента в отбора на Спартак има такива момчета, такива футболисти, където играят за слава. От последния ти период в Спартак, сега поправи, но мисля, че само един настоящ играч остана. И това е Виктор Митев, нали? И Вей. Ивей. Да, но също така се и с други се познавам, къде за Дочно, къде от така нормални обстоятелства и други хора покрай отбора, но наистина не има лесна ситуацията, но те всеки матч излизат и играят. Аз, въпреки всичко това, което ти отразяваш като проблеми в отбора, може би има и други, но като представяне и класиране, ти си този човек, който трябва да изкара. Не помня да има по-добро представяне на отбора, като победи, като резултати. Това ме радва и само се питам, ако не бяха такива проблемите, каквито в спортна общественост знае, докъде шаха стигнат тяхните възможности. Може би тези проблеми ги сплотяват, стават по-добри, може би не знам, но се радвам, добро класиране. Победиха ЦСК, малко не им достигна срещу Черно море. Добре, ти сам спомена, че сега отиваш така от третата страна, казваш най-лесната. Остана на феновете, така че ние направо от рубриката къде си ти сега, директно минахме и към фенът говори. Само накрая да те попитам, бъди искрен и дай твоя прочит на ситуацията в момента в клуба, така високо по етажите и какво се случва, как го виждаш ти. Ако искаш, разбира се, да споделиш твоето мнение, ако искаш дори да направиш някакъв апел към ръководството, което и да е то, защото и аз се бъркам и аз вече не знам кой е шеф там. И ако искаш, разбира се, нещо и към феновете, и към футболистите да кажеш, сега в момента какво ти идва така отвътре? Аз към ръководство не бих си позволил, защото то е много лесно да се говори за управляващи хора, но не аз давам парите, не аз вземам тежките решения, защото много лесно направи това, направи онова, но когато не взимаш решението. Затова вярвам, че са събрани от всички страни, от фенове, от футболисти, от ръководство, и от другото ръководство, и от третото, и от футболистното, не знам всичките, че хора, които милеят за Спартак Варна, просто да намерят някакъв общ език. Не знам дали това е езика на любовта към спорта, езика на парите, езика на интересите, какъвто и да е езика да е общ, да успеят да задържат Спартак на това ниво, което е. И отново бих казал, много се радвам за футболистите и момчета, които играят там. Всеки един фен мисля, че, защото някой път срещам в социалните мрежи, ама тези не играли, ама тези, смятам, че като фен на Спартак привържен бих казал благодаря, че се раздавате по този начин. На резултатите, дали ще бият един мач, ли ще паднат. Знаеш ли, Гена, впечатлен съм как се изразяваш. А пък между другото те хванах на къс пас, дори не бяхте предупредил, че ще направим така интервю с теб и ще участваш в тази рубрика. Какви са твоите амбиции? Ти какво си завършил, че така добре си изразяваш, човек? Защото ти си така един от малкото футболисти, които доста начетен ми изглеждаш. Първо казвам, като смени средата, виж, аз съм в библиотека. Като смени средата и хората, които работят и разговарят. Чегувам се, завършил съм педагогика, политическо възпитание и спорт. Но това какво е завършил човек няма значение. Съветвам моите приятели и Румен и другите съотборници да прочитат малко повече книжки, със сигурност ще им помогне. Те знаят кои са, се препознаят. И това ще им помогне. Геннадий Луго, участник в рубриката Къде си ти сега? Видяхте го къде е. Така, сега аз предлагам, то е ясно, че в следващите още две предавания или колко става до края на сезона, трябва да ги избутаме тия двете.
Говорейки за Спартак, ние спортно-технически неща там няма какво да говорим. Там вече то заминава, лиценз ще има ли, няма ли да има, финансова стабилност ще има ли, там въобще за футбол няма да се говори, то е ясно. Аз предлагам сега да минем към отбор, където къщичката е подредена, както вие казахте, господин Казаков, защото тук нямат подобни проблеми. Тук вече се целят в баража за лигата на конференциите, говорим за Черно море. И първо ви предлагам да чуя вашия прочит на матча между Черно море и Лудогорец. Първо към господин Казаков, очаквахте ли победата на морето? Какво видяхте от Черно море? Какво видяхте от Лудогорец? Смятате ли, че Лудогорец беше достатъчно мотивиран? Ако трябва да бъда честен, този матч не можах да го гледам. Не мога да коментирам. Добре, айде тогава от резултата. Да. Резултата е много добър за Черно море. Даже изключително добър. Може би малко хора са очаквали Черно море да победи Лудогорец, но това е факт вече. И поздравявам Илиян Илиев, Черно море, за тази гръмка победа. При положение, че Лудогорец вече са си осигурили шампионската титла за пореден път, предполагам, че е имало малко, не знам, състави, дали са... Не, състава, между другото, беше така доста авторитетен. Нито един българин нямаше състава в стартовата един сторка. Последствие, вече второто по време, Йовичевич кара 4 българи от 5 смени. Това не мога да го кажа, казвам, понеже не съм наблюдавал матча. Резултата наистина ми направи впечатление и поздравления за отбора на Черно море. Явно Илиян Илиев и неговите момчета са свършили добре работата и заслужено са победили в този матч. Добре, Нетко, ти? Ти като каза 4 българи, то това е постижение за Лудогорец, да играят едновременно на терена. Те до сега, ако имат двама в състава, това беше нещо велико за тях. Не го казвам с ирония, просто темата за чужденците сме разисквали. Може би в друго предаване. Какво ти кажа, добре, аз мисля, че най-точното определение се получи дежавю на миналия матч между Черно море и Лудогорец преди една година. Припомни резултата. Тогава беше 4-0. Разликата е в резултатите само. Беше най-обедителната победа на Черно море. Също тогава Лудогорец се беше осигурил титлата. Черно море обаче играеше за медал, за сребърен медал играеше. Трябваше да победи. Успя да го направи. Сега се бори пък за бронзовите отличия и отново успя да наделее. Макар и с по-малко, с 2 гола по-малко, но това е подробност. По-важното е, че Черно море беше по-мотивиран и по-силно желаещия победата отбор. И един безупречен тактически план на треньора, който футболистите трябваше да следват и който най-още включваше да са търпеливи и спокойни през цялото време, защото знаеха, че рано или късно ще им се отдаде възможност да създадат положение и да вкарат гол. И те успяха да го направят вече през второто полувреме. Лично аз съм много радостен, че виждаме гол извън наказателното поле на Ники Златев. Липсват ми тези голови понякога в играта на варненските отбори. Радвам се, когато с удар от разстояние влезе гол. А пък за втория, какво да коментирам? Не кажи бразилски гол и толкова. На времето кварталните машлета, нали така коментирахме, когато топката рикошира под напречната града и се озове в мрежата, бразилски гол. Тя е непосилна за вратаря такава топка, но ние с тебе тук, помниш ли, ние цяла пролет коментираме кой да играе на върха на атаката и така не се намери човек след като Кешеро излезе от състава. Това момче, ако един-два подобни гола да беше вкарал, той нямаше да излезе от състава до сега. Дано да му даде уверено самочувствие това падение. Не е късно той да покаже, че заслужава да е в Черно море, да е основен играч, основен принос и да почне да дава това, за което беше привлечен преди повече от година. Един футболист, който определено впечатлява с много силен ляв крак, но просто явно сега му се получиха нещата. Между другото, като казваш, че ако можеше да вкарва по-често такива голове, Нетко, ако се върне назад, установяваме и двамата, че това е втория гол шампионатен. Първия гол от Дуспа срещу Левски, ако си спомнеш, и това е втория гол от игра. Точно това коментираме цяла пролет. Кой да е на върха на атаката? Какво се оказва? И сега един гол има тази пролет? Той имаше два. За пролета един, да, мисля, че стават общо 3. Жуниор един. Трешера го забравихме. Той е хронична контузия. Това хронична контузия, нали го контузиха срещу Левски. Ама до контузията мисля, че няма гол. Или бъркам пролета? Не, мисля, че нямаше. Вкара в контролите, вкара един гол. Контролите го стави, ти можеш да влезеш контролите. Въпросът е, че Дерек Осе има един. Той пък повече мачове като смяна имаше доскоро. От него те първо може да се изисква.
И така и не намери Черноморе своя голмайстор. Цяла пролет. Нека да чуем какво каза след края на матча старши треньора Илиян Илиев, защото така аз го провокирах да говорим и в посока предстоящия, очертаващ се много ключов матч срещу тима на Арда в Кърджали. Какъв беше матч? Слаб ли беше през първото полувреме и победата е важна, но как го видяхте като качество? Напротив, нищо, че е слаб. Значи го изиграхме тактически правилно, да се чака момента, както и се случи. Така че сме доволни от така, може би, нали, Лудогорец виждаме след като станаха шампиони, мотивацията им не е както е била в други матчове, но това не взима от приноса на моите или футболисти през целия матч. Знаете, че имахме много проблеми, като да сформираме отбор. Видях, че имаше 4 момчета от школата на пейката и въпреки това тези, които влезнаха, даваха максимума, както го казах и на вашите колеги. Да, имаме някои проблеми с самочувствието, породено от липсата на резултати, особено у дома. Но видяхме, че преодоляхме и това и успяхме да отбележим и да спечелим. Състоянието какво е на двамата, които отпаднаха от групата заради контузии? Говоря за Димитър Тонев и Мазир Солай. Дали ще бъдат на разположение за, може би, най-важния матч за Черноморе? Димитър Тонев получи разтежение тренировката в София преди матча с Левски. Сола по време на матча с Левски е почувствал нещо. На втория ден и нямахме много време за почивка. Вчера на тренировката видяхме, че не може да участва. Малко е спорно дали ще се оправи за другия матч с Арда. За Митко Тонев 100% отпада. Сега ще видим с Дани Мартин как е ситуацията, тъй като има в хроничен проблем в единия адуктор и долу горе това е. Сен и Берг се връщат. Така. Както и да свърши другия матч, който се играе след вашия, говоря за матча между Арда и Левски, при всички положения ще трябва да преследвате твърдо 3 точки от четвъртия опит срещу Кърджали. Готов ли е отбора наистина да ги извоюва? Вижте, ако покажем същата тактическа дисциплина и желание от всички, със сигурност имаме шанс. Сега, Нетко, специално още малко само 2-3 изречения за матча с Лудогорец. Предполагам така, че и ти остана изненадан от факта, че извън тези, които знаехме, че няма да играят, нали, говорим за наказаните, в лицето на Берг Бейхан, в лицето на Асен Дончев, Брено бяхме наясно, че така продължава да се възстановява от контузията. Изненада ли си от отсъствието на Мазир Солай и на Димитър Тонев? Тук не може да говорим за изненада, тъй като аз имах възможност да говоря с Илиян Илиев часове преди мача. Аз не говорих, зато аз съм изненадан. В навечерието на мача буквално говорихме и тогава ми каза новината, че Солай няма да играе и аз като тебе не знаех, че е контузен. Той е получил травмата в мача с Левски и изглежда тя на този етап не може да бъде излекувана. Още по-неприятното е, че Митко Тонев пък пострадал преди последната тренировка на мача с Левски, още по-тежко от Сола. Да, той отпада, колкото разбирам аз, той отпада за мача с Арда. Той другия на път да отпадне. Според Илян каза ми, че много трудно може да се възстанови до неделя. Сола, което е голям удар. Айде един матч Черноморе успя без него да се справи, но това не значи, че може на този етап всеки мач да се справи. Още повече, че противника на Черноморе ще е далеч по-мотивиран от Лудогорец в неделя. Добре, сега да включим и господин Казаков към нашия разговор, преди да подходим към предстоящия матч между Арда и Черноморе, който е на 18 май от 19:30. Сега малко да върнем с вас назад и да ви припомня първо, че отборите на Арда и Лудогорец, ако се същате, играха своя матч преди матча на Левски с Черноморе. Нали така? Спомните, събота мисля, че беше матча. Левски и Черноморе играха в неделя. Логично ли е, според вас, Черноморе да играе вчера матча си с тима на Лудогорец, а Арда да играе едва днес с Левски, предвид факта, така че двата отбора не са равнопоставени? Първо, защото Черноморе, при условие, че игра по-късно предходния си двубой от Арда, се наложи да пътува много дълга дистанция, от София до Варна. Прекалено малко време имаха да се възстановят, да направят една качествена тренировка за мача с Лудогорец и сега пак ще трябва да пътуват наобратно в посока Кърджали. Арда имаха повече възможност да почиват и мача техния не беше примерно вчера. Защо не са разменени двата мача? Примерно Арда пък сега да играе по-рано, а пък Черноморе да играе днес.
Има ли равнопоставеност? Това ми е идеята. Въпросът е към хората, които са организирали така нещата. А като равнопоставеност почти винаги има някъде някой, който е малко ощетен или не. Няма никога да нещата да са наравно. Но ако трябва да кажем, Арда също е един много добър отбор, който спор няма. Също играе много приятен футбол, както и Черно море. Аз също предполагам, че ще направят хубав матч. В край на краищата, това е за организацията на мачовете, това е вече въпрос към други хора, които ги организират. Това предполагаме и заради телевизионни права, заради... Аз мога да говоря директно с имена, въобще не се притеснявам да ги казвам. Атанас Караванов е един, който е шефа на профилигата. От друга страна, Неделчо Михайлов мисля, че също има пръст в цялата работа и разбира се телевизията. Другото е, като се правят програмите, много е ясно, че се вижда кой в кой град играе, кой къде живее и така нататък. Разстоянията няма как да ги скъсим. Но би трябвало, може би, така да се направи, че да е Ето сега като влезе Добруджа в А група, нещата така лека по лека ще почне да си идват на мястото, защото едно ядро тук на Североизток започва да се образува. Черно море, Спартак, нали, ако получат лиценз, Нетко уверява, че Иван Кирил го уверира, че няма да има проблеми. Добруджа и Лудогорец. Вече лека по лека започва да се измества акцента от столицата и областта. Нали? От към наличие на много отбори и много сериозно пътуване тук на отборите на Североизток. Да използвам случая да поздравя Атанас Атанасов и целият му екип за постигане на дълго... Ама виж, ще гледате на живо, ще гледате тук. Ама това е хубаво. Не. Как така не? Ще ли да се оправя стадиона? Аз знам, че май са сключили договор с Спартак за наем на стадиона. Да, но надяват се първите си мачове да играят на дневна светлина, докато се сложат осветлението. Ама на дневна светлина, Атанас Караванов комисия по въпрос. Той Атанас Караванов спечели наскоро на гърба на Илян Илиев малко слава. Иначе беше тотално забравен от футболната общественост. Тук господин Казаков, както каза правилно за ощетяване, единственото по въпроса, което мога да кажа, Черно море е най-ощетеният отбор от към пътуване в последните 2 сезона. Относно тези двата мача на Арда и Черно море, които засегна, разбира се, че не са равнопоставени и разбира се, че можеше да се направи промяна в програмата, но не само защото Черно море заслужаваш да почива един ден повече от Арда, а защото Арда и Черно море в момента са в пряк сблъсък за бронзовите медали и мисля, че последните им 3 мача трябваше да се играят по едно и също време. И в един и същи това е другия. Той ще го оставим за накрая. Това ще го оставим. Искам с това да завършим. С това да завършим. Трябваше да направят промяна. Нищо телевизията на монополист определя кога трябва да се дават мачовете. Стига с това определене. Те играят за отличие. Не може един отбор да играе един ден по-рано, другия по-късно. Да, така, абсолютно си прав. Аз исках между другото с това да завършим накрая разговора си за Спартак. Сега ти изпревари събитията, но ето сега и двамата ще ви включа в това. При условие, че всичко е ясно за Лудогорец. При условие, че нещата си опекоха и Левски. Нали? Това си е техен проблем, разбира се. Това е проблем всъщност на другите отбори, които не са си ги опекли нещата. Но ясно е, че остават 2 отбора, за които последните 3 кръга са от изключително голямо значение. Защото първо ще се противопоставят срещу отбори, които няма да бъдат толкова мотивирани, нека си го кажем директно. Нали? Говоря и за Лудогорец, който сега гледа вече към мача за купата на 22 май. След това мача за купата ще е минал, когато има следващ двубой шампионат, на сигурно ще гледат с третия отбор. Това си е съвсем нормално, никой не бива да ги вини, защото те сами си направиха така, рано да си оплетат кошницата. Левски също успяха, но има 2 отбора, които още не са успели. Има 2 отбора, които продължават да се борят. И когато в профилигата, когато в телевизията, нали, да я кажем директно Диема, твърдят, нали, че е било интересно първенството, че трябва да се поддържа жив интереса. Ами той се поддържа жив интереса тогава, когато казваш и ти, Нетко, с което исках да завърша. Тези 3 мача, 3 кръга от последните 3 кръга, мачовете, трябва да си играят по едно и също време, защото ние няма да открием тук топлата вода и тримата, че накрая може отборите да се разберат. Това е положението и ще има ощетени, и ще има рев. Какво толкова ще стане, примерно, не само последния кръг да ми го направиш, ти 2 мача не ги правиш по едно и също време. Те нещата могат да са опечени още преди това. Аз знам какво ще стане, всичко се прави заради рекламите. Защото когато се дават 2 мача по едно и също време, ще има раздвоена футболна общественост. Нали? Някои хора ще гледат един мач, другия. Ама не мога да се направи комбинирано. Какъв е проблемът да се направи комбинирано? Не може да се направи. Ама чакай, че предните години, Нетко, я ми припомни. Като влезе гол, включваха от стадиона.
Припомнете ми двамата. Нямаше ли един период, където последните 3 кръга се играха по едно и също време? Защото така ми остана мене в главата. Винаги е било така. И защо не е сега така? Аз не мога да знам защо не е така, но може да се реагира и да се направят промени. Както комисията спортно-техническата всеки в началото на всяка седмица променя мачове, дати, часове, така трябваше бързо да се реагира и сега. И да се променят трети мачи на Черно море. Добре, сега много страшно. Нека малко да се поуспокоиме с Фенът говори. Сега ще разберете кой е участник в рубриката Фенът говори от страна на Черно море. Искам да кажа, че от това момче съм много приятно впечатлен какъв анализ направи на първото по време на матча между Черно море и Лудогорец. Решихме малко така да разчупим статуквото и направих интервю и реших да даде прогноза за второто по време как ще протече, но мисля, че любителен Валентин Вълчев се казва той. Чуйте го. Едно малко по-нестандартно видео ще направим. По-нестандартно за това, защото го правим на полувремето на матча между Черно море и Лудогорец, а в рубриката Фенът говори е Валентин Вълчев. Валю, няколко думи, какво видя сега от първото по време? Лично на мен е така много бавно ми се стори като цяло темпото, леко скучно по време ми дойде. Не знам ти как го видя. Първо здравейте. Матча малко на отлъгване. Значи Лудогорец си е добър отбор. Играят точно матча да излъжат Черно море. Когато Черно море тръгне да атакува на висока преса, с едно много бързо изнасят топката. Това е нещо, което го умеят, имат самочувствието да го правят и с 2-3 паса са пред наказателното поле готови да шутират. Матча може да го разделим на 3 по 15. Сериозен разбор правиш. Да. Първо Лудогорец влязаха добре в матча, нашите малко по-притеснени. После вторите 30 минути имахме си шансовете, не мога да учим вратата. Стара слабост. Да бъдем абсолютно конкретни. Значи, какво се случва? 4 удари иначе от страна на морето срещу 3 за тима на Лудогорец. Точните 1 към 3. И малко повече самочувствие, както и Илян много пъти го казва, нямаме самочувствие след 60 метра. Но там трябва да си наистина бързо мислещ футболист, за да стават нещата. И така правим това интервю на полувремето. Сега няма как да не те попитам какво очакваш през второто по време. Дай сега на прогноза, пък в дерби зона ще видим дали си познал така от към поведение на двата отбора през вторите 45 минути. Очакваш ли по-жив матч да се получи от тези първи 45? Значи, все си мисля, че след 70 минута матч стане двостър, ако задържим до тогава 0-0. И ще се дигнат оборотите след 70 минута задължително. Ако все си мисля, че матч ще бъде, искам се да бъде 1-0 за нас, за Черно море, но си мисля, че ще бъде 1-1. И кой ще го вкара гола за морето? Това е големия въпрос. Пламен Илиев да го вкара, все някой ще го вкара. Защитниците скоро не са правили голове. Живко Атанасов малко дъжник. Тая година така не е правил гола, така че от някое статично положение може би да направи. Добре, друго, което така ми идва да те попитам, тая битка с Арда. Първо, според теб логично ли е ето сега матча на Черно море с Лудогорец да бъде преди матча на Арда с Левски? Вече ще знаят резултата. И другото, което ще те попитам, според теб нормално ли е последните 3 кръга, при условие, че два отбора ясно са забъркани така с шансове да играят евентуално бараж. Говоря за Лигата на конференциите в лицето на Черно море и Арда, защото за тях сезона не е приключил. Не е така стоят нещата с Лудогорец и Левски, но все пак не трябваше ли последните 3 мача от кръга все пак да се играят по нещо време? Между другото, мисля, че преди години беше точно така. Беше, Последните 3 мача се играха по едно и също време. Сега не знам, с тази телевизия малко и явно не мислят там. Той Илян няколко пъти повдига този въпрос, но никой не взема на това отношение. Вярно е. Голямо пътуване, то точно и това е проблема на Черно море, това пътуване, отбора е доста уморен. Трябваше да се играе, трябваше да се помисли, да бъдат мачовете, тези, които дали в първата четворка, дали във втората четворка или в осмицата,
там където са завързани и където не е решен още шампионата, мачовете да бъдат по едно и също време. Не е проблем да бъдат два мача по едно и също време. Много така е важно да се вземе победата днес, да се надяваме през второто по време Черно море да намери верния път към вратата, защото ако така Арда увеличи дистанцията в точките, дори и 3 точки разлика, вече е изключително неприятно, дори да победиш директния двубой. Какво не стигна на Черно море да вземе един матч с Арда през този сезон? Неприятен с Берник. Неприятен, не върви. Просто не върви. Колко години с Арда трудни мачове. Трудни, както на времето преди много години с Дунав Русе бяха трудни мачовете. След това със Славия са криви мачовете. Сега Арда нещо е костриви орех. Не могат. Нещо малко не стига. Хубаво, ти даде една прогноза за този матч. Даде една прогноза за крайния изход от борбата за европейска сцена. В чия полза ще бъде? Да, много е така деликатна ситуацията. Сега зависи кой ще спечели. Аз си мисля, че ако този матч го вземем, ще вземем бронзовите медали. Вярваш го това? Да, това го вярвам. Ако днеска вземем матч, защото всичко се е в нашите ръце. И всичко ще зависи така от директния ще дадат всичко от себе си, значи ще го взема този матч. Твоя апел към ръководството, ако имаш, разбира се, такъв, на фона на това, че така вече достатъчно пъти в медиите се афишират неща, свързани с футболисти, които ще напуснат отбора, които не подновяват своите договори. Двама от тях са ключови играчи в лицето на Мазир Суа, на Виктор Попов. Не се знае Начо Пайс дали ще остане, дали Брено Тешера ще остане, дали Кристиян Славко ще остане. Аз предполагам се какво би казал на ръководството, но да го чуем. Значи, по тая тема се върна малко назад. Долу-горе 15-та година, малко преди това, когато покойният Никола Спасов стана треньор. И първият му мач беше тук на Тича, минаваме отзад и му казваме, пожелаваме му успех, но той е притеснен такъв и приказваме, говорим и някой беше потвърдил, иска 2 халфа. Откъде да ги вземем? Точно тогава обаче, добре, всички казват, измете му 2 халфа да станат нещата, да видим какво ще стане. Тогава взима Марк Лок той и Бурхарт. След това дойде Ернандес. И след това стана големия отбор. Тогава заиграха покрай тях халфа и заиграха и другите. Така че си мисля... Една препратка сега към ръководството. Така че 2 хубави халфа. Да дадат на Илян. Илян ще ги намери. Просто да му ги осигурят. И едно шило, ако може да намери да му осигурят отпред, отбора пак ще тръгне. Но реално този отбор се изчерпва. Трябва да се поднови. Така или иначе. Съгласен ли си с мен, че в отбора така в последните години няма футболист, който да умее да решава матча. Значи, говоря като един Георги Илиев, като един Александров Кривия, като... После бяха колектив. Да. После отбора беше колектив, но такава личност няма в момента. Такава личност няма, трудно се създава. И Матко Рър беше такъв също. Да добавим и него. Той реши мачове. И то какви? Големи, но наистина трябва да се вземат 2-3, както казваме, катили и покрай тях да се направи нов отбор. Защото мисля, че този отбор, пика на този отбор, където беше най-добър, беше по време на пандемията. Не знам дали се сещаш, точно тогава отбора беше много добре, имаше реален шанс за медали и точно тогава отбора в един момент излезе, че трябва да бъде под карантина и оттам нататък. Но надяваме се, че ръководството ще вземат. При условие, че момчетата отново излизат на терена, вярваш ли, че Илян Илиев ще продължи в Черно море? Доста качествен специалист. Не вярвам, не съм сигурен. Сигурен съм, пожелавам успех. Пожелавам успех, той е много качествен треньор, няма такъв в България за момента. Умее да държи съблекалния, има нюх към футболисти. Надявам се, че ще намери. Стига да му се даде малко. Много мъничко трябва. Валентин Вълчев в рубриката Фенът говори от страна на Черно море. Сега, към края на предаването пак ще говорим за Черно море, за да може да изравним минутите за Черно море и Спартак. Първо, смятате ли двамата, първо към господин Казаков, че ще се правят драми, ако Черно море не успее
успее да си осигури място в евротурнирите. Знаем колко много са условностите. Нали, директният матч с Арда, много е важно кой ще вземе купата. Сега да не дъчем, също хората вече го научиха. Има къде да го прочитат, пък и могат да гледат дербизона. Ще се правят ли драми според вас, ако Черно море не успее да си осигури части в евротурнирите? Драма за силно обичащите хора винаги има. Когато си поддържаш отбора и реално искаш да успява и да е добър, ако загуби, предполагам, че ще има драма. Но в футбола, в спорта знаем, че има победени и победители. Който е по-добър, би трябвало да заслужи мястото си да представлява България в турнирите. Аз мога само да пожелая на Черно море да спечели и да играе в международни турнири, както е играл. И наистина мога само да пожелая успех. Хубаво е във Варна да има футбол, който да се гледа и който да радва хората. Това мога да кажа. Нетко, ти, драми ще има ли, ако не се вземат бронзовите медали, ако не се участва в евротурнирите? Разбира се, всичкото през призмата на всичко, което казахме. Аз се радвам, че толкова много факти изложихме, които много хора ги премълчават, не смеят да ги кажат. На фона на програмата, която не е честна. Няма значение, че Черно море от 3 опита не може да бие Арда. Нали? Сега ще има 4. Но като цяло, съгласен съм абсолютно с това, което исках да завършим, ти ме изпревари, че 3 кръга трябваше да бъдат по едно и също време, за да бъде абсолютно всичко честно. И аз мисля, че тогава интереса към мачовете ще да бъде много по-голям. А сега, като мине единия мач преди това, вече всички ще знаят примерно другия какво ще стане, няма го гледат. Така че, много се разприказах, но драми ще има ли? Драма за кое? Ако спечелят бронзовите медали, не играят в Европа? Ами хубаво, както искаш, така го разбирай. Ако не играят в Европа и ако не спечелят бронзовите медали. Айде, двете в пакет, ако станат. Защото те могат да играят в Европа. Може, да, може. А пък да не се взели медалите, да. Виж сега, айде да не философстваме много, да го кажа така. Дори Черно море да завърши 4, което не го пожелавам, няма как да има драма, след като в 2 поредни сезона Черно море ще е завършил в 4-ката. И това ще му се случва за първи път в историята. Значи това ще е постижение, не драма. При положение, че 2 пъти завършил поред 4-ката, единия път печели медали. Но искам да направя една прогноза, тъй като не мисля, че стана за срам, ако я направя, както ти каза. Няма да станем за първи път за резултат това предаване. Давай. Да го кажа така, Черно море, ако не загуби в Кърджали, ще запази реални шансове да стане 3 след последния матч, а ако спечели в Кърджали, до голяма степен се е обезпечил бронза. С уговорката, че това предаване го правим в сряда и ние още, тъй като го записваме сутринта, не знаем, нали, как ще свърши мача. Аз съм изчислил точките. А ти си ги изчислил. Да. Не знам как Арда и Левски са завършили, но съм ги изчислил. Сега, по отношение селекцията в Черно море също ми се иска 2-3 неща да кажем. Упорито така се говори, а пак тя информацията ни е и потвърдена като цяло за няколко футболисти, които си тръгват от Черно море, които няма да си подновят своите договори. Засягам тази тема, защото тя вълнува привържениците на Черно море. Един Мазир Сола, който не поднови своя договор, един Виктор Попов, който също не поднови своя договор. Не знам какво се случва с вратаря Християн Славков. Под въпрос е може би бъдещето на Брено Тейшера. Начо Пайс, не знам и с него как стоят нещата. Начо Пайс, трябваше да кажем, че то отдавна не бяхме го виждали на зеления терен. Последният мач беше злополучен срещу Арда с 4-0, мисля 30 минути остана на терена и му се гласува доверие в мача срещу Лудогорец. Така че това са все футболисти, които най-вероятно Черно море ще се раздели. Качествени играчи, нали така, господин Казаков? Особено така първите двама, Национала и Мазир Сола също. Разбира се, качествени играчи, но в край на краищата това е периода на подготовка. Мисля, че Илиян Илиев много добре знае какво трябва на отбора и тъй като има пълната подкрепа зад гърба си говорим като цяло организация, мисля, че ще се справи да попълни и да направи боеспособен отбор за следващото първенство и за бъдещето на отбора. Така че това вече са нормални неща. Трансфери, изходящи, входящи. Затова има специалисти да преценят кое ще е най-полезно и кой футболист на коя позиция. Това е
работа наистина, отборна там, те ще вземат, мисля, правилните решения. Но това е всеки, както казахме, всеки футболист за себе се знае най-добре кое е добре и положително за него. И така. Нетко, съгласен ли си, че последните години липсва ключов играч в Черно море, такъв, който да може да ти реши един закучен матч, айде така да го кажа, като прави един паралел с футболисти, с които така в близкото минало разполагаше отбора на Черно море, един Георги Илиев, един Александър Александров Кривия, сега по-отрано един Мат Куриор. Смяташ ли, че има много сериозна нужда от такъв тип играч да бъде взет на Илиян Илиев за следващия сезон, защото конкуренцията ще се засили още повече вече в борбата за призовата тройка с мощното нахлуване на ЦСКА с толкова много сериозна селекция и много пари. Есента ги имаха черноморете играчи, в лицето на Кешеро, Дуду, имаха много такива играчи. И Васко Панелтов е решавал мачове, Живко Атанасов дори, колкото да е странно, имаше важни голови. Такива, които да решават повече мачове. Айде, така си. Повече мачове да решават. Повече мачове. Кешеро и Дуду на първо четене пролета леко отстъпление в Сола. На него има големи надежди, възлагах върху него, но наистина повече да решава мачове. Няма такъв футболист, но по-важен е целият отбор. Добре, ако вземат няколко добри попълнения, с които да обновят отбора, няма да има някаква драма. Но по-стряскащо е това, което каза ти преди малко. Забравих какво казах. За Сола и Попов. Аз не мога да допусна, че Черно море може да ги изтърве като свободни агенти. Защо? Много ясно защо. Ако се чел така Трансфер Маркет, този популярен Трансфер Маркет, популярният уебсайт, Виктор е оценен на 1,5 милиона евро, Сола на 1 милион. И как така Черно море с лека ръка ще изпусне като свободни агенти тези двама футболисти? Айде Сола, той е чужденец, може би не е осъзнал какво значи Черно море като отбор, какво присъствие има в българския футбол, но Виктор е такова момченце, е израснал на тича. Аз не мога да допусна, че той няма да се поднови договора и ще напусне като свободен агент. За Сола вече до някъде взех да се... И за Сола не допусках до преди месец, но взех малко да се променя мнението и няма да се изненадам ако се тръгне, но не ме карай да мисля към днешна дата, че и Виктор може да го направи. Това биха били ни солидни пари в бюджета на Черно море. Дори да не е същата сума, която цитирах, тя ще се доближи до нея. Или пак ще е солидна. Аз доколкото знам, за Сола имаше много една единствена оферта имало до сега и тя беше от Русия. Така иначе не беше прията. В един по-ранен етап беше. Що се отнася до евентуалната им раздяла с Черно море, предполагам, че причината за това основно е, че искат да играят зад граница и двамата. Това, че не е продаден Виктор Попов, не означава, че не са правени достатъчни усилия да бъде продаден. Ти много добре знаеш, вече 2-3 години се опитват да му намерят отбор, включително и в най-близки варианти, според мен имаше и за Кипър, и за Гърция, за Турция. Нещата така не се случиха и според мен от друга страна пък трябва да се удари дължимото и на ръководството на Черно море, че дава шанс на това момче така да продължи зад граница. Дали ще се намери обаче отбор? Това е големия въпрос. След като не успяха до сега да го продадат, може би са искали по-голяма сума съответно за него. Имало е така интереси, но няма конкретни оферти, което означава, че сумата, която са сложили или прага, който са сложили за това да се разделят с него, не удовлетворява клубовете. Много е трудно според мен да се продаде десен и ляв краен бранител. Ляв е по-лесно, но десен, защото аз лично, примерно, това, което забелязвам като пропуск при Виктор Попов, сега надявам се да не ми се разсърди, но аз казвам това, което виждам, не казвам, че съм прав. Той е национал, което е голям плюс. Играе много добре в дефанзивен план, много здрав в единоборството, което е голям плюс. Хубаво влиза на двойни подаване в офанзивен план. Това също много приятно впечатление прави. Чува ги. За мен му бяга центрирането. Това е нещо, което се изисква от един краен бранител в съвременния футбол. Било то краен бранител, било то халфбек. Ти трябва да можеш да центрираш добри топки. Аз мисля, че в този аспект един Виктор Попов трябва много да поработи. Ако мислите нещо друго да кажете за такъв профил играч, господин Казаков, прав ли съм?
че от съвременния футбол се изисква наистина много стабилно центриране. Абсолютно прав си. Аз искам малко да се пошегувам. Тук един стар треньор, няма да му казвам, казваше: "Абе, ти ми дай 10 добри футболиста, аз един десен бек ще го намеря от улицата." Така че без да се, нали, това не е подигравка, шега. Но абсолютно правилно. Но трябва да кажем, че той успешно играе между другото и в ляво, включително в националния отбор, когато се по принуда отива да играе в тази зона. По принцип това са спомагателни футболисти, които работят повече за отбора и абсолютно правилно, че трябва да има и сервис. Без сервис трудно стават головите. Имам предвид последен пас или ще е центриране и така нататък. А това са крайните състезатели, които участват от едната или от другата страна. Трябва да имат перфектни умения на тези пасови, центрирания. Така че това е коментара. Нетко, към края, така искам един въпрос на тебе да ти задам. На фона на бюджета, който знаем какъв е в Черноморе, от порядъка на 5-6 милиона, нали? Долу-горе в този порядък е. На фона на останалите, така, финансово бих казал, стабилни в кавичка, но финансово добре стоящи отбори в първа лига, то като ги тръгнем да ги изреждаме, според мен аз ще спра на числото 7. Значи Лудогорец, ЦСК, Левски, ЦСКА 1948 станаха колко? 4, нали така? Черноморе, Арда, даже Арда, Черноморе и Славия. Това са като цяло отборите. Това като цяло ще бъдат и отборите, които ще диктуват темпото в първа лига и следващия сезон. На фона на тези отбори, които изборих, на фона на бюджета на Черноморе, смяташе, че това е прага на морето сега, примерно 3-4 място. Аз ЦСКА 48 не ги смятам вече, тъй като четах вчера, че закриват два отбора. Не ги знам колко. Обаче не става просто, че редовно плащат. Не се изразих. Не се изразих правилно, което е много важно в народния ни футбол, редовно да се плаща. Редовно може да плаща, това е друго. Но мисля, че сега в момента от първите 5 отбора Черноморе е с най-малкия бюджет. А ще завърши 4 или 3. За мен това е максимум този сезон. Същите 4 отбора около Черноморе. Не знам какво ще стане с Ботев Пловдив лятото. Пловдив са един футболен град, те ще се оправят. Било с инвеститор, било без инвеститор, имат си сумати скайбоксове на този стадион, те ще намерят начин. Те ще намерят начин да се спасят, тях не ги мисли. Това въпрос е за Спартак. Аз не ги мисля, не знам с какъв бюджет ще разполагат. Говорите за високо класиране, за четворката. Не ги мисля за втората четворка или за осмицата. Мисля, че отгоре ЦСКА и Левски ще са много над останалите през другото първенство. И четвъртото място ще е успех за всеки, който го вземе. Добре, господин Казаков, с вас да приключим. Е ясно, че много турбулентни седмици ще очакват Спартак. Да минем само последно с това да приключим. Подредете си мислите и още веднъж вашия апел към привържениците, към футболистите. Не знам за търпение ли ще ги ще ги карате да проявяват, към ръководството, което и да е то. Какво искате да кажете? Дайте ваша рецепта за изход от тази ситуация, защото не е приятно отборите, останалите да почнат да се готвят вече за старта на новия сезон, а в Спартак да има едно лутане. Ще има ли пари или няма да има? Ще има ли АД или няма да има? СНЦ ли ще е? И кой ще командва парада? Искам да въздъхна. Направихте го вече. И силно се надявам, че всички неща ще се оправят. Не знам как и аз. Честно казано. Но най-добрият вариант е, както си говорихме, всички да мислят по един, да действат в една посока в името на Спартак Варна, защото той не е на никой. Спартак Варна е нещо свято, както всеки клуб. И няма как да го разделиш и да го, как да кажа, да се вземеш едно парче или да... Аз съм от тази страна, пък ние сме от другата страна. Няма как да стане. Затова апелирам още веднъж към хората, които имат пари. Най-важно, защото в съвременния спорт, футбол, без пари няма как да... Кото и да се говорим тук, всичко трябва да бъде обезпечено. Има една добра база, на която може да се стъпи и да подтикна хората, които работят
за Спартак да мислят в една посока и да действат в една посока, а не всеки да се дърпа към себе си нещо. Това е, да живее искам Спартак, да си е в А-група, хората да се радват, Варна е хубав, красив град, сравнително голям за България. Нека Черно море, Спартак да изпитват удоволствие, като отидат на стадиона, да са спокойни, щастливи и децата да се радват, да се възпитават в името на футбола, на спорта. Да не се занимават с глупости и да не се псуват и бият по улиците и какво ли не, знаете много добре за какво става въпрос. Така че Спартак Варна е над всичко, не е на никой. На всички. Благодаря. Само да го допълня. Аз очаквам Спартак да продължи да се издържа по същия начин, обаче подпомагам пак от Павлин Николов. Разликата е, че бюджета може да не е същия както миналата година, да е по-нисък или далеч по-нисък. Слагаме точка на 17-ти епизод на Дерби Зона. Наш гост беше Пламен Казаков. Той е Нетко Петров. Аз съм Добре Танасов. Хубава седмица от нас.